Здравейте, добре дошли в днешното видео, в което с Соня ще си говорим за това какво да правим, когато сме стигнали дъното. И в най-трудните моменти, какви са нещата, които всъщност могат да помогнат на нашата душа да намери своя път. Да започнем първо с това, че понякога ние не трябва да правим нищо. Това значи, че дъното, колкото и да се чувстваме зле там, ние сме винаги прекрасни и перфектни, точно каквито сме, дори да се чувстваме зле. Значи да си позволим да се чувстваме зле. В стремежа си ние да се развиваме, да ставаме все по-добри, да ставаме все най-добрата наша версия, ние забравяме, че в този стремеж ние винаги да сме все повече и повече, с това някак си ни отнема възможността ние да не се чувстваме добре и да не сме окей. А това е абсолютно нормално и това е част от живота ни. Както има положителни емоции, както има хубави моменти в живота, така е необходимо да има и не толкова хубави или ако можем да ги наречем лоши, просто защото това е противоположността. Но те са едно цяло. Няма как да съществува доброто без лошото, нито лошото без доброто. Така че това е начина ни в този живот да вървим по линия. Тя не е права линия, а то са просто вълни. То е циклично. След всеки един хубав момент, който изживяваме, трябва да ни е ясно, че идва някой не толкова хубав или просто обратното на това, което сме изживяли. Ние може да се стремим да сме все повече в позитивните страни, в позитивните и хубави моменти, в любовта и радостта, но няма как да има радост, ако няма и тъга. Тоест няма как ние да оценим радостта и да успеем да се насладим на сладостта й, ако всъщност не сме изпитали преди това тъгата. Или другите емоции. Нали? Всяка емоция си има както положителната, както плюса, така съществува и минуса. И когато сме в някакви такива ситуации лоши, когато сме най-надолу, понякога има чувства, силни чувства, които там се появяват. Например, първо да си позволим да сме там, да си позволим да чувстваме тъга, болка, да не сме добре. В много случаи точно тези чувства ни карат, те ни помагат ни да израснем, да се замислим за живота и може би да променим някои неща радикално. И в някои такива моменти има други силни чувства, като яд, ярост, които се появяват в този момент, които имат много силна енергия и заряд. Този заряд на тези негативни, казвам ги в кавички, негативни чувства, тази техна енергия и заряд ни помага много често ние да излезем издърпва от там. Това ни точно силата, която е необходима, за да можем да преминем към някакви действия или някакви промени и всъщност да се случи трансформацията. Защото когато сме такава в тъмнината, това, което се случва в тъмнината е точно преработването а, на нашите страхове, на нашите несигурности, на нашите болки. Получава се трансформацията, но трансформацията е пряко свързана и с лечението. Обикновено ние, когато сме в любов, радост и така нататък, ние се наслаждаваме, ние раздаваме навън, но всъщност не преработваме и не лекуваме себе си. Лечението може да се получи само когато си позволим да признаем, да видим тъмната си страна, а не да я Да. анулираме и да си правим, че тя не съществува. Зависи, зависи от това какво се е случило. Дали е раздяла, дали е лоша информация за болест. Всичко това не е изобщо приятно. Не винаги в началото ни може да го приемам. Но може да си кажем, че ние не трябва да го приемем. Ние просто трябва да бъдем, да си позволим да чувстваме каквото искаме да чувстваме, да си позволим да ни е лошо. И много пъти в такива ситуации ние не искаме да излизаме оттам. Ние стоим там, защото това е процес на преживяване, процес на обработване. Но понякога нашия вътрешен глас ни казва: "О, ма, трябва да се справиш, трябва да излезеш, трябва това, трябва онова", притисква или ни говори ние да взимаме някакви действия. Но не винаги тези действия са нужни в началото. Просто има някой път, когато ние самите искаме да се стоим там в тази ситуация и да не излизаме. Необходимостта от това да постоим там и да
дадем възможност и свобода на нашите чувства, на нашата болка да се прояви. Болката е свързана много често с нещо отрицателно, негативно, но болката, тя ни помага понякога да израснем и да преосмислим или да променим коренно неща в живота си. Ако сме готови, имаме желанието, имаме дори силите да излезем по някакъв начин, имаме малко сили, стъпка по стъпка да излезем от тази ситуация, от някаква такава трудна ситуация, какво може и какво може да направим? Например, Алекс, на тебе какво ти помага, за да излезеш от такива ситуации? Първо да спра да се боря. Да спра да се боря с ситуацията означава първо да приема, че съм в дъното, да кажем, или че съм в болката, или че съм в страданието, в тъгата, в отчаянието, че не виждам изход от ситуацията и че в момента няма нужда да търся изход. Че в момента това е нещо, което се случва. И всъщност да си позволя да не правя нищо. Това е едно от нещата, които първоначално ми помага. И допълнително към това, за да мога да си изключа моя вътрешен глас, който идва и ми говори някакви неща. От една страна си позволявам, да, на мен трябва да го приема, трябва да остана за малко в тази ситуация. От друга страна, не, трябва да намериш решение и така нататък. За да преглаша този глас, на мен ми помага, когато аз от главата вляза в тялото. Как става това? Или с спорт, с разходки, с движение, танци много ми помагат. За някой пеенето може да помогне. Ти може, например, да Да, в разкажеш моем за... случай е така. В моем Да. случай е така. Например, аз дори да правя спорт, дори да правя някакви други неща, с които опитвам да се занимавам, за да не мисля, въпреки това мисълта ми пак отива там. Единственото нещо, което е нали, някакси да изразя чрез с звукоизвличането, тогава просто всичко друго приключва и съм на 100% вътре в себе си. Има ситуации, в които човек също не се чувства в тялото си, губило е контакт с тялото си. Тогава помага много често самомасаж с различни етерични масла и базови масла. Така също могат да се работи върху сетивата. Петте сетива, с връзката с петте сетива или за да можеш да излезеш от главата, някой път помага сетивата. Значи мириса, вкус, слух, да слушаме музика, докосване, масаж и да, зрение. Много е хубаво, ако се концентрираме върху гледане на природа, на луната, на залеза на слънцето, и ако имаме възможност. Всичко това доста успокоява нервната система. С другото се сещам за една друга техника, която така в момент на много голяма безисходица, в който просто не виждам начин да се съсредоточа. Нито мога да медитирам, нито мога да, нали, и не ми се, нали, ситуацията в ежедневието не ти позволява да пееш навсякъде, където си, или да си правиш масажи и така нататък. Но понякога, когато съм в такава ситуация, това, което съм правила е да се представя, че съм просто герой, някакъв герой. И всъщност този живот е просто измислен. И си казвам, просто сега съм във филм и влизам в друга роля. Започвам да правя някакви глупави неща, без никакво значение. Тоест, опитвам се да действам безразсъдно, по един или друг начин, по този начин лъжа мозъка, че всъщност нищо от това, което се случва, няма значение. Ако днес, например, трябва да съм на работа и трябва да си свърша, тоест всичко, което е програмирано да го направя, мога да го направя, но правейки нещо супер спонтанно, супер екстремно, разбира се, не говорим за да застражаваме живота си, но, например, нещо налудничево, което все едно от някакъв комедиен филм ни излиза. И това не знам, на мен това ми е помагало и ми помага в някакви ситуации така да излезна и да се разгранича от това, кое съм аз и да не се идентифицирам толкова много с емоцията и ситуацията. На мен друга техника, която ми помага или която ми е интересна, бях на една сешън за яростта. Беше в група, се сформират двойки. И единият човек трябва да си представи някаква ситуация, която го изкарва изцяло извън равновесие. Другият човек, който му е партньора, първо държи тази ситуация. Значи този, който си представя ситуацията, в която го изкарва извън равновесие, ядосва го, може да вика, да крещи, ама с
цяло гърло с цял глас, а другия само стои там и държи емоциите. Като аз бях първо тази, която държах емоциите и беше много интересно да наблюдаваш как ти можеш да държиш емоциите. Ти просто си там и не трябва нищо да правиш. Ти просто си там и държиш емоциите на другия, без да реагираш, без да правиш абсолютно нищо. И след това, когато ти трябва да си представиш ситуацията, а, също беше толкова отпускащо да можеш да изкрещиш, да извикаш, да изкараш всичко това и другия да го държи. Беше, ти се чувстваш все едно, че някой те държи, ти се чувстваш на сигурност, въпреки че другия човек нищо не прави. Това е просто позволяването на това да бъдем, да изразим себе си, да изразим емоциите си, да им дадем мястото и пространството те да бъдат. Също мисля, че нали, ако нямаме възможност да го направим така физически, чрез физическо движение или звук, например, самото, дори изписването на емоцията, воденето на емоционален дневник, в който да си казваме, чувствам, например, потъвам в тъга и целия съм изпълнен в тъга. Плача, искам да плача, не мога да си да плача. Нали? Дори чрез писане мисля, че е окей да се направи, но точно да не бягаме от емоцията, а да бъдем смели да я поемем изцяло и да потънем в нея изцяло. Журналинг или да пишеш, за мен е много силно нещо, защото много неща можеш да ги обработиш. Защото едно е да го чувстваш, но пишейки го, ти почваш да осъзнаваш много неща. Това е много невероятен начин да се обработят, да. Също, което може да помогне, е естествено социалните контакти, да споделиш с някои приятели, близки. Може и да се свързвате и с пете елемента. Това са почва, вода, въздух, вятър и пространство. На някой водата може много да му помогне, на друг вятъра, на друг да е близо до почвата, да работи с почва, да е сред природата и естествено пространството, ако сме на място, където може да виждаме надалече море, езеро, на някоя поляна, това също много може да ни помогне да се балансираме. Всъщност никога да не забравяме, че емоциите са част от цялото и всъщност този период, който преминаваме и тази трудност е просто част от нашия път. Това е един цикъл. Може би в момента ни изглежда като една огромна планина, която никога няма да свърши нейното качване и че носи много багаж, че е много трудно да се справим с това. Но всъщност точно там ние започваме да познаваме нашата истинска сила и да опознаваме още по-добре себе си, да развиваме себе си и да преоткриваме нашите качества и способности. Прекрасен завършек. Благодаря. Благодаря и на теб, Соня, и се радвам за това, че успяхме да споделим тази информация с всички хора, които ни гледаха до края.